Официално никога в живота си не съм изпитвала такова нежелание да отида на Даскал. Вчерашното унижение беше най-гадното нещо, което някога ми се е случвало. Супер! И на родителите ми доста им пука явно. Поне от Даскал, отсъствия и оценки се интересуват. Криста ми я подари. Каква ирония. Искам да ти кажа, че никой никога не ме е предавал по този начин. Крис, какво? Какво спреш, че не знаеш? Не искам да си слушам долните лъжи. Само ти единствено знаеш, че може би съм бременна. Само ти. Чакай малко, за какво говориш? Изрод. Ти си изрод. Не искам никога повече да те виждам. You see the ring bling, got the bet list and it don't need a man, yeah, I bought it. If I like it, then I get it, then I get it, cause I wanna pick cash and full, I bought it. Everybody moving slow, oh, I'm getting ready to go, oh. Don't need a suit and tie to get you back in line, I'm the one running the show, yo. Keep looking at me, yeah, I know you did. Making all the right moves, you wish you did. Don't get 50, I give 100%. Making all your rules with the relevant. Red bottom, yes, I'm coming through, yeah, I'm the man. And if you didn't hear me, I'ma say it again, girl, I'm the man. Здравейте. Здравейте. Използвате намаление през младежката лоялна програма Bright Club, нали знаете? Разбира се. Благодаря. Благодаря. И какво? Не е лошо така. Тренировчица и срещичка. Не го разбирай като среща. Виж, искам да ти кажа, че... Какво? Пак се отказваш. Айде стига вече, на челото ти го пише направо. Писна ми да те убеждавам постоянно. Няма в какво. Това, което правиш, е супер тъпо. Така ли? Да, вчера Изи се съсипали в Даскал. Не ти ли е достатъчно? Ми не. Окей, сета, то си е за теб. Просто аз бях до тук. Знаеш, че в началото си падах и аз по теб, обаче напоследък си давам сметка, че въобще нямаше да се получи между нас. Нали, освен другото. Ти си страшен плужек. Виж какво, не ме интересува какво мислиш за мене. Това беше. Край. А мен не ме интересува, че тресе някаква гузна съвест. Вече си в войната и толкова. Нужно ли да ти напомням за малката ти тайничка? Не ми пука. Просто искам да спреш да нараняваш Изи. Скъпоценната Изи. Която какво би си помислила, ако разбере от някъде кой ми помага с информацията? Добре, за какво го правиш това? Казах ти вече, че ме нараниха. Най-нормалното е да поправям неправдите спрямо мен. Нали така? Нали така? Идеално. Ще ти напиша какво ми трябва от таблета. Какво беше това, Крис? Нали се разбрахме? Паси. Не е честно. Ти си ми най-близкото същество. Какво става? Какво? Реши, че искаш да ме целунеш ли? Everything is right when we go out every night. Losing our minds, but it's alright. Chasing after boys, and then we fight. Drinking till we die, yeah we might. Everything is right when we go out every night. Losing our minds, but it's alright. Chasing after boys, and then we fight. Drinking till we die, yeah we might. Виж какво, аз мога да ти дам някаква нова клюка, да може цялото училище да разбере пак. Какво става тук, бе?
Имам между другото ние върчета от люлин. Ако искаш, можем се обадя. Тя май пак нещо се закачат. Какво става с тебе? Да не е умрял някой? Не точно. Почти. Да не са вашите. Стили, никой не е умрял. Умря едно приятелство обаче. О, Боже, ти пък. За какво изобщо се чувстваш за такива неща? Това си супер нормално. Айде, моля ти се, престани с драмите. Днеска изобщо не ми е до това, знаеш ли? Знаеш ли какво научих? Боби ще идва в даскалото. Чакай, имате среща с Боби. Ох, не бих казала точно среща. По-скоро той има среща с неговите приятели, а пък аз реших така да се покажа. Да се наконтя малко. Стили, до кога са с тези глупости? Кога ще решиш да ме слушаш? Какво ти казвам? Просто директен контакт. Отиваш, скъсяваш разстоянието, без извинения. Директен контакт. Не да се причаквате. Здравейте. Избела, би ли дошла с мен до класната стая? Ще донеса бележките утре. Не става въпрос за извинителни бележки. Искам да поговорим за друга, ела. Заповядай, седни. С Криста се познавате преди гимназията, нали? Да, познаваме се от началото. Защо? Чудя се просто как се стигна до тук. Извинявайте, но как така до тук, до къде? Сякаш не знаеш. Не е редно да се постъпва по този начин, Бела. Знам, че не е моя работа да се меся в отношенията ви, но знам и, че бяхте добри приятелки. И ми се иска да продължавам да ви виждам така. Абе чакайте, за какво става дума? Обвинявате ме в нещо, но аз не знам за какво говорите. Бела. Цялото училище, всички ме обвиняват в нещо, но аз не знам за какво говорите. Но само ти си знаела, че Криста е установила бременността си след като са се разделили с Мартин. А сега всички знаят и тя е изчезнала. Всички знаят. Да, всички. Защо ти е трябвало да го правиш? Тя е изчезнала. Изрод. Ти си изрод. Не искам никога повече да те виждам. Майка й се обади да я потърси. Впрочем и тя не е подозирала, че ще става баба. Аз нищо не съм направила. Нищо. Имаше само едно място, на което Криста можеше да бъде.
приятелки за винаги. Криста не беше тук. Значи не беше чак толкова зле, колкото се опитваше да го изкара. Бяхме се разбрали да идваме тук само когато ни е много, много, много гадно. Изумително е за колко малко време може целият ти свят да се срине. Каквото и да правим, колкото и да се борим, някои неща не зависят от нас. Някои приятелства не са достатъчно здрави. Любовта между хората също. Тогава какъв е смисъл? Виж, сложно е. Тоест, не че е сложно, просто... Глей сега. Аз искам да те целуна. Това е. Това е някакво начало. На какво? Не иначе жалкото ти извинение. Ще влезеш ли? Предлагаш ли ми нещо? Ами просто знам, че след малко човек, който най-малко искаш да видиш, ще цъфне. И може да избегнем този момент двамата. На чаша латте. Ти нещо си много странен. Решил си да сваляш бремена, а? Добре, тръгваме само да отида до тоалетната. Здравей! Какво става? Защо ме извика? Така, трябва ми помощта ти. Много е важно, ама и на тебе ще ти от полза. С кое? Мисля, че вече трябва да ми кажеш истината.